И здравейте, драги потребители от YouTube, аз съм Дани Честно и това е моето ревю на моят Jump Map. Само направя и това е тук. Така, Jump Map, нали снима и клип. Кратък Jump by Дани Честно, мапа се как кратък Jump. Така, сега ще ви покажа как се минава. Аз не съм много добър джампър, ама колко толкова. Значи. И да ти не знае. Не ви се смийте на некадърната игра. И мапа е направена от пръст, защото просто не се занимаваш да слагам други блокове. И да ти се не знае. Знам, че се излагам, но в момента е 11 часа и не се спи страшно много. В принцип не съм некадърен джампър, но... Така, хайде преди... секунда, ще направя нещо. Така. Добре. Тук преди... Ако си нул, цъкни тук. Окей, опа, така съм го бъркал. Който не може да се скача тук, това нещо може да се маха. На следващия блок, това е пак ако искаш, но тук пак може. Аз няма да го правя това, не се служа. Така, чекпоинт 1. Добре, сега. Тук ще го заградя след ревюто, докато го снимам. Да разкочим тази стила, после на тази и да се качите. Този джемп е възможен. Успех. Чекпоинт 2. Окей. И съм снимам. Така, тук трябва да цъкнете това, защото този джамп е тук. Той е просто почти невъзможен. Погледнете, не знам дали изобщо някой може да го мини, то майче е невъзможен. Аз не мога да мине, повечето ми приятели не могат. Ето, не знам дали е възможно или не, но съм го направил така. Добре, ето, сега минах това. Тук мисля, че ви е ясно какво трябва да се направи. Вода и кофа. Така. Сега. Тук. Опа. И паднаха последното. Сега скачате го. И така. Този чекпоинт тук не знам просто защо го сложих. Той е такъв. Не знам защо го сложих просто. И сега поцели водата. Готово, сега трябва така. Така. Байнан Дечесно, благодаря, че мина малко, но снимам клип. И тук имате темата. Сега, значи не съм слагал правила на мапа. Мисля, че има едно единствено правило. Така. Така, ето ги правилата. Не чупи, няма повече. Това е. И няма какво друго да го обяснявам. Това беше моето ревю. И очаквайте скоро Adventure Map by Дани Честно и Дъки Честно. Моят идол. И така, знаете. Чао!